Така, това е ламинат. Това е гранитогрес. Така. Ето ги кюнците. Тук конструкция. Тук един гардероб сме сложили отгоре. Така. Огнеупорни тухли. Така. Значи много добре се получава. Нагрява се комина. Нагряват се огнеупорните тухли. От тук излъчва леко се едно е като конвектор. Така. Тук под гардероба има една изолация, такава да не нагрява. Тая стена се нагрява за оная стая там. В общи линии това е.